Начало на трета част. Дицлавия 1-1. Обръщай! Дали ти си има човек? Ай, сега разиграй, отвори. Не бързай! Има и вратар. Има и вратар. Така, не бързай сега! Пак като точно така, тръгвай напред. Добре, хубава. Навътре! Навътре! Пръга да никто! Трябва да се преместиш от тази страна. Нищо. Не на лъчо. Има тъж за противника и гърбът. Викторе, още отвори малко. Така наляво. Айде, бе! Лъчо, трябва си вече на линията на Алекс. И към центъра. Какво са? Велики! Алекс, това да ви не се настъпва. Алекс, как ще подсигуриш други Алекс? Изкарай оттам! Лъчо, бързо! Остра топка! Навътре. Дани, влизай, бе! Изкарай от друга страна. Айде от друга страна, при Алекс. Той е централен защитник, за да не отвърна. А не просто отвичаш. Добре. Лъчо, браво! Не бързай сега! Давай, давай остра топка! Ама защо бе, Алекс? Защо трябва от тук да даваме на вратаря, бе? Алекс, виждаш ли, бе? Защо трябва да даваш тук на вратаря? Алекс, виж, бе! Ти си застанал на центъра и даваш на вратаря. Защо да се изнесат? Дали ти излизай? Дани, бе! Дани, не! Тръгва, бе! Дълга топка! Айде, бе! Виждаш ли, Алекс? Два пъти не я даваш. Гол за Дип, 2-1. Два пъти. Казах дълга топка да играеш, ти се въртиш. Влизай навътре. Браво, Алекс. Това е това човек сега. Сам си, Алекс. Трънга. Лъчо, бигове, защо да стъпваш, бе? Браво, бе, Трънга. Браво, бе, Алекс. Малко. Малко. Назад е тук към Маринето. Само застани на топката. Маринът на топката. Извинявайте ми, и назад разбира се. Дани, тук трябва да си. Там какво правиш? Всичко друго не е на топката. Дълга топка. Дани, тръгвай! Аре, бе, Дани! Дани, трябва да си напред, бе, не тука, бе! Браво, бе, Дани, тръгвай! Давай! Браво, бе, само ме посядай! Тръгане!
дай му бързо, бе! Лъчо, погледни къде ситуацията къде отива и как подтичкаш лекичко. Аре бе, Бели, тръгвай до край, бе! Лъчо, ти! Вътре! Алекс, трябва да си леко тук, че ако прехвърля аз други Алекс, как е взем? Айде, прекрати от другата страна, бе! Лъчо, къде има тази топка? Защо пак я вкарваш вътре? Викторе, навътре трябва си! Вели, премествай! Мау! Мау! Тримата пазите един човек. Тримата пазите един човек. Вели, ти трябва да си тук. Дани сам тръгва, бе! Perfecte si Dime. Bravo Dime. Marino добре се реса. Бързо тапка, бързо. Диме напред. Вътре, бе, Лъче, бе. Вътре да няма това подаване, бе. Браво, бе. Бързо е Марти Марин напред, че ще се. Алекс, но. Браво, Торява. Зад гърба имате човек. Лъчо, ти излизай! Вътре! Тръгвай! Стъпай! Така. Пръве само стои пред него, Алекс, надях не. Аре, Вели, бе. Вели трябва бързо да играете, бе. Да вътре. Дани! Добре, Бранка. Само не изпада. Браво, Диме. Ой, рачуна приема. Лъче, бийте го, бе. Вели, трябва да си вътре този човек. Вътре. Айде, Викторе! Ама Торя. Браво, Бранка. Там не трябва Тръгвай, Вели! Ти я настъпваш. Браво, Торя. Алекс, излезе ниско. Име след. Обръщай. Премествай леко. Сега я тъча. Диагонал, айде бе. Лъчо, зад гърба! Дай, Дани, до край! Без съмнение, тук 50 човека не могат да върнат. Алекс, зад гърба имате човек. Аре, вие същината пак ще стратежите. Давай, бре, слизай! Браво, браво! Добре, браво! Аре, се на Лъчо, бе. Давай на Лъчо да играе по-бързичко!
Айде, дай на Спас едно-две бързове. Навътре трябва да влизаш. Така, това е нещо друго. И пак имаш. От другата страна е по-бързо да върви. Влади, тръгвай зад гърба! Бога много си стърнал. Добре, Бога. Пак да копчиш, но трябва да се проема и да същата ситуация. Едно! Бога навътре. Пак имате човек, гледайте си хората. Пак напред. Бога навътре. Бъди готов, на едно място не да бъде само. Отивай на делче, отивай! Дълбочина! Стъпи! Ти не ме изпушаш, обаче. Стъпи! На стопката! Има и вратара тук. Навътре. Виктор, айде! Карайте от тук, бе. Абе! Айде, бе, Марти! Викторе, диагонална, подсето. Ето като едите, кой ще го подсигури? Долу, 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 долу. Виктор, отвори да я вземеш. Има и вратар и отвори. Айде, Марти! Навътре! Кой слиза? Ники! Айде, бе, Марти! Давай, Спасе! Навътре! Сам! Сам! Навътре! Те наши удари са нещо подобно на удари. Ето го пред тебе човека, бе, Викторе. Виждаш ли го в страната? Вътре! Пас играе някакъв него. Это дело, не так голову. Коце, къде бе? Къде тръгна се? Трета част, Босоя 2-1.